Участници в учението БРИС 2018 разиграха 12 епизода, представящи различни аспекти от дейността на военноморските сили по осигуряване на сигурността и отбраната на териториалните ни води, каквито може да се видят единствено в холивудски екшени. Източно от нос Колокита бе засечен търговски кораб, заподозрян в незаконен трафик на оръжие. Военноморските сили незабавно осигуриха съдействие за осъществяване на бордова инспекция и задържаха нарушителите. След това се проведе операция по спасяване на бедстващи в морето пътници от потънал кораб. По-късно от борда на друг морски съд бе евакуиран ранен, като носилката бе спусната от зависнал над палубата вертолет. Особено атрактивни бяха моментите, наситени с артилерийска стрелба. Ракетните установки на фрегатата Смели и корвета Решителни дадоха по няколко залпа с реактивни дълбоководни бомби срещу турската подводница Гюр. А 20 мм оръдие, монтирано на левия борт на вертолет Пантер, откри огън от 350 фута височина. Картечари пък обстрелваха бързо подвижна лодка, приближаваща се опасно към зоната за сигурност на фрегатата Верни, без да отговоря на излъчените от кораба сигнали. Истински екшън се разигра и на брега, където морска група за специални операции овладя наблюдателен пост на паравоенно формирование. Командосите нападнаха укритието на нарушителите по море и по въздух, като в атаката се включиха и два хамъра на втора пехотна тунджанска бригада. Това е една демонстрация, но от която не може да придобиете представа за цялата комплексност и сложност на учението, но всички епизоди, на които присъствахте днес, бяха много добре планирани, организирани и проведени. За което моята благодарност към целия личен състав на военноморските сили. Националното учение БРИС с международно участие е върха на подготовката, на военноморските сили и мисля, че те се справиха чудесно. Тази годишното учение БРИС 2018 оправда както усилията, които бяха положени по планирането му, така и очакванията от него. Към момента участието на 25 кораба от 11 страни, 20 организации, които са неправителствени, е резултата от това учение. 2330 човека взеха участие и продължават да вземат участие. БРИС 2018 е първото съюзно учение след завършването на срещата на върха на НАТО. Участието на съюзниците в него доказва, че то е привлекателно по отношение на сценарии, високата интензивност на бойните действия, които се отработват и съвместяването на военния с невоенния елемент.